смелчаците на две колела с страхотно стънт шоу. All Stars Team се казва този отбор. Обичат да правят трикове със своите мотори. Тук с Стилян Иванов от Пловдив. Няма номера. 636, това е зеления мотоцикл. Не, това е друг номер. Иво Миленков с червена Honda F4. Няма ли? Няма и никой. Христо от любимец кара розовата Honda F4. Училищите ги магиня. Да, ще видите след малко дрифтинга. Венци Василев от Димитровград също е тук. Той е с синьо Кавазаки 636. След малко ще го видим и на АТВ Yamaha Raptor. All Stars Team Каскади ще представят сега.